Пристигнахме ли вече? Тук ли живее леля ми? Да, дете. Мразя светлината. Иване! Ела в стаята! Седи си, леля ми. Да ти хваля, леля ми. Да, дете. Това място въобще не е по-хубаво там, където живеехме преди. Нали казват, че тук ще бъде по-хубаво за мен. Много скоро това няма да има никакво значение за теб. Що ми пушат цигарите? Проблем? Дебела е. За нищо не става. Виж сам. Пс. Ела тук. Ела. Хубава кожа. Добра коса. Зъбите не са лоши. За по-слаба искате да я пробутате, а? 50 килограма е. 50? И заради менструалния цикъл тялото е малко променено. Знаеш ли колко време ще ни коства, докато я направим годна за работа? Знаеш колко пари ще изгубя? Ама е хубава, нали? Става. Тя остава. Айде, малката. След ти оставаш. Нали се разбрахме? Моля те си сега. Отиди при леля си! Ей. Плачи. Това е. Всичко, нали? Всичко е вътре. С това приключваме. Съзнае. Ето ти нещата. Разбрахме се с тебе. Ето ти нещата. Вземи, леле, няма. Моля те, вземи си нещата. Вземи, аз ще върна още. Иле! Аз ще се върна да те взема. Ето има това, което си мислиш. Не! Пусти я! Пусти я, ти казвам! Петя, да се види място! Петя! Пусти ме, бе! Пусти ме! Тръгвай ме да разстата! Може в стаята! Курвичка мръсна! Викай по
Плачи колкото искаш. Тук никой не може да те чуе. Тази има характер. Ще бъде забавно да я пречупим. Ще трябва да отслабне и да се науча на дисциплина. Това ще започне още тази нощ. Толкова се забавляваш тези нови момичета. Невинността ме възбужда. Тогава съм сигурна, че още тази нощ ще се вземеш дозата. Страх ме е да заспя на това място. Не мисля, че някакси ще мога. Това място... Тези хора са толкова зловещи. Не знам какво ще стане с мен тук, но едно знам. Няма да е хубаво. Никога няма да се доверя на възрастен. Мама каза, че в сиропиталището ще се грижат за мен. Там казаха, че Петя и Димитър ще се грижат за мен. Възрастните нищо не разбират. Значи ти спря да плачеш вече. Знаеш ли защо си тук? Дивачка такава. Това ти поведение ще бъде променено. Вие всички се борите, когато дойдете тук. Една след друга. В началото. Плачете. Крещите. Драскате. Докато в един прекрасен и обикновен ден всъщност забравяте за какво е, кой, как. Това, което трябва да направиш за бъдеще, това е да работиш. И ти ще работиш. Ако искаш да живееш, ти ще работиш. Нищо няма да правя за тебе.
съвестта ви, съпротивлявайте. Така, по-сладко, по-сладко. Не! Така. Да, ще ти покажа. Много добре. Съпротивляваш се, малко, нали? Съпротивляваш се, така е много по-сладко. Вземи това. Вземи това. Остави ме. Глътни го! Глътни го! Глътни го! Колкото повече се съпротивляваш, толкова по-труден ще бъде живота ти тук. Това е храната ти за целия ден. Защо Петя ми причини това? Казаха ми, че Димитър ми е досан, защото не крада и не проси по улиците, като останалите деца в къщата. С разлика от тях, обаче аз не се страхувах от него. Петя и Димитър трябваше да се грижат за мен. Мислех си, че няма нищо по-лошо от побоищата на Димитър. Вече знам, че съм грешала. Ако не са ми искали повече, са можели да ме върнат обратно от дома. Може би никога не ги е било грижа за мен, а може би са ме осиновили, само за да ми направят това. Непрекъснато ме тъпче с хапчета. Питам се да не ги пия. Мразя хапчетата. Лекарите давах хапчета на мама, а ракът ти не изчезна. Дори се разболя още повече. Те я побърках. Може би искат и аз да поудея. Да не съм себе си. Но след това, което тази дебела свиня, това чудовище ми причини, никога няма да бъда същата. В дома съм чувала историите на момичета, които са взимани от хора като тези. И за ужасните неща, които са им се случвали. Страх ме. Искам някой да ми помогне. Никой не знае, че съм тук. Аз съм сама. Ставай! Ставай! Губиш ни времето, свиня! Свиня такава! Тръгвай! Марш в банята! Веднага в банята! Къде е тусканта? Качай се! Виж колко тежиш! Виж! Това е невъзможно! Никакви пари не мога да изкарам от теб! А, тук свиня мръсна! Ела, тук свиня мръсна! Аз ще ти кажа на тебе! Аз ще ти кажа на тебе сега! Цели 2 седмици си на хляб и вода. И си свалила само 1 килограм. Не може да не си яла нещо друго. Това е невъзможно. Къде е храната? Къде е храната? Къде е храната? Къде е храната? Аз ще ти кажа на тебе. Ти мен на идиот ли ще ме правиш, бе? Гад връста! Това ли е?
е това? Какво е това тук? Чипс! Бисквити! Какво е това, бе? Сандвичи! Ела тук, гад мръсна! Ела тук! Ела тук! Гад мръсна! Утре ще работиш! Мамица! Мамица! Гад мръсна! Аз ще те нося на тебе! Ще работиш! Ще работиш! Мръсна! Стой мирна! Стой мирна! Звук да ли чувам? Ставай! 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 Тръгвай веднага! Тръгвай! Тръгвай с мене! Ай, ще ти кажа на тебе! Как мръсна! Сега ще ти кажа кой команда тук! Сядай! Сядай веднага! Сядай! Уличница, сега ще ти покажа кой команда тук! Науча. Сега ще ти разкажа играта, кой тук е шефа. Сега. Така. От сега нататък ще правиш това, което кажа. От утре започваш да работиш. Ти. Няма да казваш на никого коя си и откъде си. Ще им казваш, че името ти е Валерия и няма да задаваш никакви въпроси. Всеки ден ще изкарваш по 400 евро. Ако не го правиш, ще си имаш работа с Иван. Уверявам те, малката. Той е много по-лош от мен. Ти сигурно си мислиш, че аз съм вещица. Но аз мога да ти бъда приятел. Мога да направя живота ти по-лесен. Можеш да оставиш при мен. Иван и без това се грижи за много такива къщи. Ако се отнасяш към мен с уважение, няма да се налага Иван да те наказва. Когато се издължиш, Иван ще те пусне. Няма да имаш абсолютно нищо. Нито семейство, нито някой, който да се грижи за теб или който да го интересуваш. Ако искаш, можеш да останеш тук и да продължиш да работиш за Иван. Той ще поделя печалбата с теб. След 3 години ще имаш пълен контрол над живота си. Тук ти можеш да се превърнеш в истинска жена. Това ще зависи само от теб. Сега това си ти.
Изпи това. Ще облегча стомаха ти. Какво си мислиш, че правиш? Трета сутрин си така. Губя пари! Имам нужда от лекар. Лекар! Няма да стане! Завали! Това е последната сутрин, в която ти почиваш. Повярвай ми, ако трябва, ще те травмирам. За да се оправиш. Но утре ти ще работиш. Погледни ме. Знаеш ли какво ми има? Кога беше последният ти цикъл? Знам. Колко пъти си имала до сега, откакто си тук? И от тогава спряха, така ли? Бременна е. Какво каза? Тя бременна. Не съм убедена, но съм почти сигурна. Браво. Не ли даваше противозачатъчни? Да, но може би ги е плюла и може би ми е мамила. Може би просто е станала грешка. Нямам време да се разправям с това. Тя е тук едва от 8 месеца. Може би греша. Ще направя тест. Може би се сещаш какво може да се случи. Направи тест. И ако е на помпа, махни това дете. Махни това бебе! Откажеш ли да го направиш? За всеки един ден, в който аз губя пари, ще си ги избия чрез това дете по начин, който няма да ти хареса. Няма да хареса на мекото ти сърце. Да не спиеш пиенето! Какво значи това? Мисля, че трябва да се тревожиш повече какво ще се случи с тебе. Не мога да повярвам, че има нещо в мен. Има. И това сега променя всичко за теб. Виолета, няма да ме държите повече тук, нали? Иван няма да те пусне. Още ми си е върнал парите, които похарча за теб. Аз няма да родя детето си тук. Чуваш ли ме? Защо въобще си мислиш, че ще родиш това дете? Какво? Искаш да кажеш, че ще убиеш детето ми, така ли? Това ли искаш да ми кажеш? Или може би аз трябва да го убия? Да убия моето дете, така ли? Моето бебе, това ли искаш да ми кажеш, а? Няма да стане. Чуваш ли, Виолета? Няма да стане! Няма да убия детето си! Моето. Погледни ме. Погледни ме, ти казах. Погледни ме, ти казах! Кучко! Къде отиваш? Пусти ме! Стига! Моля ти се! Това са глупости! Не можеш да родиш това дете! Не можеш. Ти самата си дете. Не можеш да отгледаш дете. И да знаеш как. Това бе е единствено нещо, което ще имам.
и което ще мога да обичам. И ти няма да ми казваш какво да правя. С моето бебе! Права си. Аз не мога да ти казвам какво да правиш с детето си. Но, Иван, това се е случвало и друг път с едно друго момиче тук. Нищо не й лечеше до 4-тия месец. А тогава беше много късно. Не можех да спра бременността й. Иван побесня. Казах му, че е по-добре да я пуснем да си върви. Не искаше да ми чуе. Една нощ отключих вратата й, за да може да избяга. Казах й, че само това мога да направя за нея. Не знам как. Но Иван разбра какво съм направила. И тогава я белегът по лицето ми. Когато влязох в стаята, имаше кръв навсякъде. Иван стоеше над нея. Бебето й вече го нямаше. Грижих се за нея, докато оздравя. Но една нощ тя се опита да го убие. Така и не доживя сутринта. Това чудовище. Но аз ще избягам от тук. Да, ще се махна. И ти ще дойдеш с мен. И какво ще правя? Какво си мислиш, че представлявам? Жалък спомен от жената, която някога бях. Животът ми е тук. При Иван. Смъртта, която ме очаква, ще е по-лоша от всичко останало. Той ще ме открие. Ще открие теб. И ще ни убие. Не ме е страх от него. Ето това е. Не ме е страх. Моля те, забрави за това неродено дете. Изкарай се времето тук и тогава се тръгне. Ще имаш и други шансове. Спирай. Утре трябва да работиш. Ще видим другата седмица.
Какво си мислиш, че правиш? Искаш да викаш? Викай, дай. Ай, викай. И да викаш кой ще чуе? И да те чуе някой. На кой му пука за тебе? Казах. Марш, прозорца! Вече не можеш да ми казваш какво да правя с живота си. Не можеш. Не! Не! Кога няма да забравя този затвор. Както съм тук, съм мъртва. Сега съм свободна. Не ме е страх. Не се страхувам да умра. Страхувам се да живея. Няма да позволя това, което се случи с мен, да се случи на детето ми. Сега чувствам, че в мен има живот и няма да ви позволя да ми го отнемете. Нито ти, Иване, нито ти, Виолета.